Аз съм Сибина Радея и днес искам да ти споделя преживяването си за нездравословните връзки. Не като психолог, а като човек, жена, която е усещала как гласът ти се дави, когато душата й е била предадена. Това са онези връзки, в които уж има близост, но сърцето ни винаги е нащрек. Връзките, които ни изтощават, вместо да ни зареждат и които често ни оставят с въпроса: защо изобщо допуснах това? За мен лично нездравословната връзка е като песен, изпята в грешната тоналност. Непрекъснато се опитваш да се нагодиш, да стигнеш верния тон, но на финала мелодията все се оказва фалшива. И някъде дълбоко в теб, през повечето време, един тих глас ти нашепва: това не съм аз. Това не е моята представа за любяща и вдъхновяваща връзка. Замислил ли си се някога какво всъщност прави една връзка нездравословна? Нездравословната връзка е като среща със себе си, но през криво огледало. В нея вместо любов, мир и хармония често изживяваме повече напрежение, отколкото спокойствие. Повече страх, отколкото доверие. Полагаме повече усилия да се доказваме, да се харесаме на човека от среща, отколкото да бъдем себе си. Борим се да бъдем видяни, чути, валидирани, което все не се случва. Често оставаме в подобен тип взаимоотношения, защото те събуждат в нас дълбоко приспани травми и болки. Такива, които обикновено са преживяни в детството ни, които точно както спящата красавица тихо се надяват някой да ги целуне, да бъдат събудени и изцелени. Друг силен мотив да оставаме в подобен тип връзки е вярата ни, че другият ще се промени. Че ако обичаме малко по-силно, малко по-тихо, малко по-правилно, малко по-грижовно, малко по-подкрепящо, всичко ще си дойде на мястото. Важно е да отбележим и факта, че често се влюбваме в идеализирани от нас самите образ на любовния ни интерес. И най-вече в това, какъв би могъл да бъде той или тя, а не в реалния образ. Също така, много често удължаваме агонията, оставайки в нездравословна връзка, водени от убеждението: ами явно това е най-доброто, което мога да получа. И някъде между надеждата, вярата и страха, най-вече от това да не останем отново сами, губим връзка с собствения си ритъм и мелодия. И ето тук идва най-ценното осъзнаване. Нездравословните връзки всъщност не са наши врагове. Те са повик на душата ни за изцеление и пробуждане. Понякога болезнени, понякога по-дълги от необходимото, но винаги ценни. Те са наши учители. Често ни учат да слушаме вътрешния си глас. Действат като прожектор върху старите ни рани. Показват ни къде още не сме си дали уважение, любов или подкрепа. Учат ни на това как да поставяме граници с любов. Уважение първо към себе си и след това към човека от среща. Всеки
всеки път, когато позволяваш нещо, което те наранява, всъщност казваш да на страха. А не здравословната връзка идва, за да ти напомни: време е да се научиш да казваш не. Тези връзки ни учат също така какво е любов, грижа и подкрепа от нас към нас самите. Припомнят ни, че ние сме в центъра на нашия живот. Всички останали са един приятен бонус към земното ни приключение. Учат ни какво заслужаваме. И понякога трябва да изпитаме какво не е любов, за да разберем какво всъщност е. Да видим какво е празнота, за да разпознаем пълнотата. Тези връзки ни учат и на смелостта да си тръгнем, когато не получаваме това, от което има нужда сърцето ни. Учат ни да не се задоволяваме с трохи. Много от нас са били възпитавани да бъдат благодарни за каквото има. Но животът ни показва, че когато спрем да се задоволяваме с малко, Вселената ни дава повече. Тези връзки ни учат и на кураж и смелост да си тръгнем в точния момент. Да напуснеш връзка, която те изтощава, ограбва щастието и мира ти, е едно от най-смелите действия, които човек може да направи. Това е акт на самоуважение и най-важният урок. Нездравословните връзки ни учат да се върнем към себе си. Да си припомним кои сме, колко сме ценни и значими. Какво чувстваме, какво искаме, колко много любов можем да дадем и да получим. Те са мост между старата ни версия, която се задоволяваше с по-малко, и новата, която знае стойността си. И тогава раздялата се случва с лекота, защото е настъпило изцеление и трансформация вътре в теб. Вече вибрираш на друга честота и вече не говориш на същия език с човека отсреща. Защото любовта не трябва да те кара да шепнеш. Не трябва да те свива. Любовта е въздух, лекота, наслада. Когато е истинска, гласът ти е свободен. Не забравяй, че хората не идват в живота ти, за да бъдат твои завинаги. Те идват, за да огледаш себе си в тях. И когато изцелиш раната, която те е провокирала да влезеш в зависима връзка с даден човек, динамиката между вас се променя. Ако си търсил спасение, започваш да търсиш партньорство. Ако си давал без мярка, започваш да поставяш граници. Ако си търсил контрол, започваш да търсиш доверие. Това е моментът, в който връзката вече не те задържа. Не защото е лоша, а защото не съответства на новата ти самоличност и чистота. И на финала, ако в момента преминаваш през такъв тип връзка, знай, че не си сам или сама. Разбирам те много добре и имаш моята подкрепа. Тук няма фалшиви чувства и няма загубено време. Има само път към по-сияйната ти версия. Тази, която не шепне, а пее, и то с глас по-силен и ярък от всякога. И знай, че нищо в тази история не е загубено време. Всеки момент е бил стъпка към по-зряло, по-мъдро
и по-силно твое аз, което знае как да цени и обича себе си и да върви уверено напред. Аз, Сибина Радея, ти благодаря, че сподели времето си с мен. Бъди осъзнат и вдъхновен.